Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути. Нищо ново не ви казвам, но пък сега ще ви кажа нещо ново. На 28 януари, т.е. днес, Европа отбелязва Деня за защита на личните данни. И като чуя това или като го прочета, веднага се сещам, както когато влезем в институции, болници, клиники, където и да било на обществено място, под път и над път ни крещят. Кажете, ЕГН! И ние диктуваме бавно, на висок глас, пред още поне 10 души, цифра по цифра. Толкова за защитата на личните данни у нас. Ето какво ще видите в следващия час. ...180 спортисти са блокирани в Белмекен. Затворени пътища и села без ток. Къде и защо? Гледайте след малко. Банско посреща туристи и спортисти с лаборатория за PCR тестове. И понеже сме традиционалисти, да видим как изглеждат нещата на картата. Днес сме в Варненско, в Белмекен, Бургас, Павликени, село Лилково, Банско, както вече разбрахте, ако сте слушали внимателно, също в Карнобат, Русе, Благоевград. И кой откъде предава днес на живо? Ето ги. Нели Ангелова се включва от Белмекен, където положението изглежда розово. Не розово, но слънчево. Нивелина Нягулова. Явно оцеляла след вчерашния студ и се върнала пак там, защото предава от Суворово. Давид Сокнаров от Бургас, Зорница Илиева от Павликени. И тя се е скрила на топло и на завет. Здравейте, колеги! Започваме с Белмекен. Достъпът до високопланинската спортна база е невъзможен от вчера. 180 спортисти провеждат там зимната си подготовка. От тази сутрин управата на базата прави опити да разчисти необходимия участък, т.е. не необходимия, да направи необходимото, за да разчисти непроходимия участък от пътя. Докъде са стигнали сега с повече подробности, включваме именно Нели Ангелова. Нели, здравей, изглежда слънчево, много приятна зимна картина за теб. Обаче, здравей. Да, според информацията, явно не е толкова приятно и безпроблемно. Здравей, Мариана. Ние се намираме точно до хижа Христос Мирнински, а това е точно 1860 метра над морска височина. Това е мястото, до което почти безпроблемно се стига с автомобил. Виждате, точно тук са паркирали няколко автомобила. Два от тях са с хранителни провизии, а други са хора, които чакат пътя да бъде проходим, за да отидат до базата, за да спортуват, за да разгледат, но не са част от хората, които или от техните екипи, които са блокирани горе. Това, което знаем, че вчера в този район е духал много силен вятър, достигал е до 80 метра в секунда, което е правило невъзможно всякакво почистване. Но днес от сутринта вятърът е започнал да стихва, а последно, когато говорихме с управителя на спортната база, той каза, че ситуацията е доста по-спокойна по отношение на вятъра. Участъкът от пътя, за който ти спомена, че е непроходим, е между 3-4 км и всъщност машината, която го чисти, започва от базата и очакваме до час да стигне и до мястото, в което ние се намираме. Управителят ни изпрати много атрактивни за хора, които не са на място клипчета. На тях се виждаше, че всъщност, ако аз съм там, всъщност снегът би ме покрил, защото аз съм 1,65 м, а преспите, които са на места, са около 2 метра. Тук картината при мен е доста по-спокойна по отношение на снежната покривка. Това, което можем да добавим, е, че хората, които са горе на базата, сред тези 180 човека, има спортисти от България, от Сърбия, Унгария, националните отбори по борба, класически свободен стил и жени тренират там. Чухте и в нашия ефир, в обедните новини, какво каза Армен Назарян. Той каза, че това за тях не е необичайно време. Те са свикнали с зимното време, което обикновено е тук на високопланинската база. Знаете, Белмекен се намира на 2050 метра над морска
морска височина. И всъщност самата база има ангажимента да почисти този участък от 3-4 км. Той не е част от републиканската пътна мрежа. И затова те си имат и необходимата техника. Лично да ти кажа, се опитахме да се свържим и с водача на тази техника. Човекът, който всички тук чакаме и се надяваме до час да пристигне. Той обаче в момента няма обхват на мястото, на което се намира, така че не можем да бъдем категорични точно до къде е стигнал. Но нека да чуем пък какво ни казаха хората, които са тук, тези, които са се отказали и всъщност обръщат колите си и се връщат по местата, от местата, които са тръгнали. И също така говорихме с един от хората, които трябва да занесат провизии до базата, но тук е момента да уточня, че горе хората не бедстват, няма сигнали в полицията в Пазарджик, но това е допълнителна храна, която регулярно трябва да се доставя до станцията. Тръгнахме към Белмекян, но пътя е много лош, не става. Гледам тук и колеги, имаше закъсали. Чакаме ротора пак да видим какво сме направили и какво сме изпуснали. Чакаме вече 3 часа, всеки момент трябва да дойде. Но около 4-500 метра. Обаче има голяма преспа и ще се забавят малко, но предполагам, че до 1 час ще е тук. Всяка зима ли е така? Всяка зима така. Чухте какво казаха хората, които са тук зад нас и чакат също пътят да бъде освободен, така да се каже, проходим при зимни условия. Това, което мога да допълня към цялата тази зимна картина е всъщност и шофьорите, които са тръгнали насам, да бъдат особено внимателни. Да, пътят е проходим при зимни условия тук до хижа Христос Мирнески, но ние също станахме свидетели на резултата от миг невнимание, може да се каже, тъй като видяхме преобърнал се автомобил, може би виждате и кадрите, който всъщност са пътували 3 момчета от Велинград. За щастие те са невредими, но бяха доста изплашени. Ние всъщност бяхме, може би 15 минути след като се беше случил инцидента, те се бяха обадили за помощ. И това, което ни разказаха е, че бяха тръгнали от Велинград тук към хижата, само че не са преценили, че всъщност излизат леко от пътя и автомобилът им е поднесъл. Това е от нас. Очакваме всъщност да се появи техниката, която трябва да освободи пътя нагоре. Надяваме се това да се случи в близкия час. Да, ситуацията динамична, не е ли? Както обичаме да казваме ние журналистите, репортерите и синоптиците, разбира се. Няма шега, няма майтап. Като казва нашия човек, не е ли, че там пътя е проходим при зимни условия. Едно е да е проходим при зимни условия на магистралата, друго е на Белмекен. Благодаря ти. Искам да споделя своя опит от Белмекен. Бях там на един спортен непрофесионален лагер. Снегът отстрани стигаше до така кръст ми, а аз съм малко по-височка от Нели. Така че наистина, ако тръгвате в тази посока, чудно, красиво е, чисто и прекрасно, но внимавайте, спортистите, те са корави хора, ще се оправят. И като казах спортисти, малко по-късно ще видите как Банско ще посрещне спортистите, които ще дойдат там за международно състезание. Калчо Петков също ще спортува, така че имайте търпение, останете с нас. Сега продължаваме с обстановката, която започнахме. Информация за нея. След суровите дни, които преживяха в Североизточна България, там постепенно се нормализират нещата, продължава разчистването на пътищата, проблем са изоставените в преспите коли, които затрудняват машините. Видяхме по-рано днес, че някои от тях са били обарани междувременно. Възстановяват се електропроводите. След пускането на тока в селата в Добричка област ще бъде пусната и водата. Във Варненска област частично бедствено положение беше обявено в две общини. В Долни Чифли го отмениха. А какво е положението в Суворово? Както ви обещах и видяхте, Нивелина Няголова е там и ще ни покаже. Нивелина, здравей отново! Здравей, Мариана. Смързяващо е положението в община Суворово. Ние се намираме на пътя между Николаевка и Драндар, двете села. Пътя, между другото, беше буквално отворен преди по-малко от 2 часа и ние сме едни от първите, които минаха по този път. Само искам да ви покажа за какви преспи става въпрос. Тонове снежна маса е трябвало да бъдат разчистени през последните 24 часа. Тази пряспа тук, която освен от навяването е и от машините, които са разчиствали пътя, мисля, че е повече от 2 метра. Аз съм висока 1,66 м, така че не мога да стигна до върха й. Но
Всичко, което се е случило тук през последните 24-36 часа, сега ще разберем от кмета на община Суворово, Данил Орданов. Здравейте. Здравейте! Кажете ни как минаха последните 24 часа за вас. Има ли още бедстващи хора, затворени, откъснати населени места при вас? Здравейте, благодаря. Не, в момента нямаме откъснати райони. Всички пътища общински са проходими, също така и държавния път. Също и той е вече открит. Този беше последния участък. Тук беше най-ветровито, най-страшно, да, много сняг, да. Много силен вятър. Имахте ли проблеми някакви с храна, лекарства, болни хора, които трябва да бъдат извозвани? Не, нямахме никакви проблеми. За наш късмет нямахме така належащо болни. Това, което ми затрудни най-много, беше силния вятър. И в по-голямата част вчерашния ден, повечето населени места в нашата община нямахме електричество. Сега има ли ток навсякъде? Сега имам ток навсякъде. Бедственото положение кога го отменяте? Бедственото положение днес 19.00 го отменяме. Сега предстоят довършителни работи. Видяхте колегите преглеждат. Ако има някъде да са довършили пътя и това. И кметския наместник на село Николаевка, Мария Атанасова, да ни кажете в селото всичко наред ли? То е голямо, прекрасно село. Видяхме центъра изчистен, прекрасен ли? Да, в селото всичко е наред. Нямали сме проблеми с ток и вода. Бедстващи хора също нямахме. Някои от възрастните хора изпитваха трудности с почистване на снега. Група младежи, доброволци от селото им помогнаха. Като цяло всичко беше наред за тази земна обстановка. Последно беше проблема пътя Николаевка-Драндар, този на който сме. Да, и той вече е разчистен и всичко е добре. Добре, това е страхотно, само да почне да отслабне още този вятър, да се вдигне температурите и да започне да се разтопява този сняг. А иначе Мариана така е на село, когато има тежка зима, когато има бедстващи хора, по-младите помагат. Подобна е ситуацията и в село Калиманци. Вчера то беше абсолютно недостъпно. Ние не можахме да стигнем до него, защото беше и затворен пътя. Но днес, идвайки насам, минахме оттам, за да видим каква е ситуацията. Вижте какво ни разказаха хората. Виелица, снегонавяване, днеска вече по-добре. На село какво неудобство? Чист въздух, хубаво на село, но единственото неудобство проблемите с тока, като спре, като има аварии, което беше така вчера, нали? Но, ребят, нямахме ток, но пък си имаме камина и са топли. На колко сте години? Някой фура 87. На 87 години? Да. Такава зима друга, виждал ли си тук в селото? Ох, тук съм роден. До Сачака на къщата е идвало. Сняг. Сняг. Имаше много бедстващи хора по пътя централния, който е за Варна. Ходихме да ги спасяваме. Едно семейство с дете, целите мокри, в квесто ги заведохме там и ги преобличахме, чорапи давахме, терлици, каквото имаше там и ги стоплихме. И така, и после още 4-5 коли имаше. По-късно донесоха храна, които са социален патронаж. Помагаха младите момчета тук от селото. Имаше жени, които не могат да стигнат до дървата, че прескачахме оградите да им разчистим. Беше паднала снега, едната баба не може да стане с два бастуна. Да им занесем храна, дърва. Като трябва нещо, винаги помагаме. Така е, старите хора по селата помнят и много по-тежки зими и как снега се е разтопявал чак по Гергьов ден. Но пък хубавото в случая е, че по селата има и млади хора, които да помагат на по-възрастните. От вчера имаше и доста закъсали автомобили до село Каменар, между селата Каменар и село Въглен. Тези автомобили останаха да нощуват в преспите, защото не беше по никакъв начин възможно да бъдат измъкнати. Но днес, когато собствениците на автомобилите отидоха там, бяха много неприятно изненадани, защото автомобилите бяха разбити, бяха обрани и два от автомобилите осъмнаха и без акумулатори. Но от данните от полицията, които имаме, че само за един автомобил, за едната кражба е бил подаден официално сигнал. Така че много са неудобствата в това снежно време. Някои се сбогуваха с акумулаторите си. Но ние преди всичко мечтаем да се сбогуваме с този брулещ студен вятър, който продължава да духа тук в Североизточна България. Но ще видим. Във Варна всичко е спокойно. Във Варна зимата беше само един единствен ден и това беше вчера. В момента всичко е разтопено. Днес имаше слънце и беше изключително приятен ден.
Нивелина, аз ти благодаря за усмивката. Сълзи ти потекоха от студ. Но това е нашето смело момиче. Обикаля и снежните преспи, и брулия вятъра, за да можем ние да видим какво се случва в Варненския регион. Сигурно си спомняте, че миналата седмица в България в 60 минути ви показахме как зимата откъсна две родопски села от света. След сигнал до България в 60 минути единственият път до Лилково и Ситово ще бъде ремонтиран при първа възможност, веднага след като се разтопят снеговете. Все още не е ясно колко ще струва реконструкцията на трасето. То остана недовършено при предишни ремонтни дейности и е пропаднало на 4 места. През зимата пътят се превръща в ледена парзалка и е трудно проходим за спешна помощ, пожарни автомобили и автобуси. И сега се очаква спешно асфалтиране на последните 9 км от разклона за Бойково до Лилково. Също така ще бъде укрепен където е необходимо пътя. Имаме категоричното решение на Агенция Пътна инфраструктура, уверение от господин Нанков и след като метеорологичните условия позволяват, ще стартират ремонтните дейности. Обещанието на институциите разобеди хората да протестират. За събота имаме насрочен протест за блокиране на околовръстния път на град Пловдив, но взехме решение да отложим протеста за неопределено време. Ако видим, че думите остават балон и започне отново да бъде само и единствено козметичен ремонт и запълване на дупки, струшено каменна настилка и съответно няма започване на цялостен ремонт, ние ще протестираме и ако трябва ще стигнем и до жълтите павета и до София. Хората настояват още прокуратурата да направи проверка на предишния ремонт, защото смятат, че свършената работа не отговаря на обявеното в проекта. Има разходвани такива пари, те са обявени на официалната страница на АПИ. Би било добре прокуратурата да направи проверка и да даде някаква информация къде са отишли тези пари, защото действителността не е такава, каквато е обявена на официалната страница. Третокласният път е приоритетен, защото се явява и единствената връзка с град Девин и Смолянска област в случай, че на главният път през Кричим има свлачище на скална маса. Това се случва често в есенно-зимния период. Ето какво още ще видите до края на предаването. Отиваме на пазар в Георгиево. Ето го, вижте колко е богат. Ще ви разкажем за вестник Жълтък. Кой и как го прави? 5 причини да тренираш ушо, съвети от Калчо Петков. Лично. В Банско заработи PCR лаборатория, която ще обслужва хората, включително спортистите, които пристигат за състезания. А такива ще има скоро. Стартове за Световната купа по ски алпийски дисциплини ще се състоят в два гигантски слалома на 27 и 28 февруари. А веднага след това от 1 до 10 март ще се проведе и Световно първенство за младежи. Виждате, ще има стълпотворение от хора там. Лабораторията е оборудвана с висок клас техника и апаратура, което позволява пробите да бъдат обработвани на място. Деси Малинова и оператора Методи Стоилков ще ни покажат сега къде ще могат да се тестват желащите. Здравейте, намираме се в лабораторията, която вече заработи в град Банско за улеснение на всички жители, на всички граждани на Банско и на курортния град и на всички, които тепърва ще дойдат туристи, като във всяка лаборатория. Е редно първо да се дезинфекцираме. Тук ще се обработват, не само ще се взимат пробите, но и ще се обработват на място, което на практика ще улесни целият процес по взимането както на PCR тестове, така и на антигенните. Доктор Цонева, която е от София, от столицата тук, ще ни разясни как ще става процедурата. Добър ден! Здравейте, здравейте! Тук за сега ще бъдат обработвани проби антигени. Повечето хора вече са информирани от публичното пространство. Взема се така наречения дълбок носен секрет. Елуира се пробата. Това са бързи тестове. Така наречените скрининг качествени тестове. Нали, те имат няколко синонима.
които вече ги допускат, знаете, и по границите за изследване, и за болници също се прави. Нали, тоест за всички туристи, които са тук, доктор Цонева, и всички, които ще дойдат. Можем да бъдем полезни много активно веднага при появата на първите симптоми. И тези, които след това пък ще си тръгнат от Банско. Това са едните, антигенните тестове, които вече се правят. Да. Тук са комбинираните за диференциация с грип. За тип А и Б, инфлуенца А и Б. Те са на същия принцип. Тоест ще ни позволят дали диференциране, дали все пак е COVID или грип, въпреки че тая година май няма да имаме грип на ваканция. И актуалната част, разбира се, PCR теста. Така, сега тук са антителата. Антителата, които са обаче също качествен тест, количествен не. Те изискат по-висок клас апаратура. Нали, изискват по-сериозно отношение, вземане на венозна кръв и серум изследване. Това е за отпръщето? Това е качествено отпръщето за 15 минути резултата, ориентирани. Много щастливи ще бъдат хората, които ще получат и тази насока. Те имат много хубава корелация с количествените. И отиваме в лабораторията. Всъщност това е и най-важното, че тук в самата лаборатория ще се обработват данните и ще се получава резултата. Това е техниката? Да, това е ламинарното боксче, което дава също възможност за най-важното, за дезинфекция, ето в УВ спектъра. Да може да се направи след това дезинфекция, не само с спирт и съответни дезинфектати, ами с УВ облъчване. Резултата идва тук на този компютър. Това е PCR апарата, който е свързан по мрежа с... И ето тук съм сложила, понеже сме адаптирайки китовете, защото и това трябва да подбереш с кои генни сонди, как се работи. Това е много специфична информация за нас. Но въпросът е, че ето, например, така би изглеждал един положителен резултат, а ето така би изглеждал един отрицателен резултат на пациент. И нещо много важно, доктор Цонева, имате ли вече обучен медицински персонал и кадри, които да бъдат от град Банско, които ще могат да взимат пробите, да правят, съответно вие ще ги обработвате? Точно така. Значи целта ни е да, тук персонала изцяло да е от хора от Банско, съответно ако може от Разлог, от общината, хора, които биха искали да подкрепят своите съграждани, съответно и ние да ги подкрепим. Вече започнахме, имаме един екип създаден. А ние ще разберем и малко повече от кмета на община Банско, господин Кадев, който ще ни каже всъщност и колко се очаква от тук насетне туристи и туристопоток. Най-важното е предстоящия кръг от ски алпийските дисциплини, нали така? Точно така. Ще има къде да се изследват. Бизнеса в града могат да се възползват от тази възможност, да направят така, че да тестват своите служители и работници под условието, че трябва да бъде организирано всичко и съгласувано с община Банско, за да има съответния ред. Благодаря ви, господин Кадев. Другото важно, което трябва да кажем е, че и след кръга от ските алпийски дисциплини и световната купа, които ще се проведат тук в Банско, лабораторията ще продължава да работи и ще могат да се правят както PCR тестове и изследвания за COVID-19, така и всякакви други скрининг на здравето, както на жителите на Банско, така и на всички гости на курортния град. И като стана въпрос за спортисти и за ски и състезания по ски, има един човек, който на острия уши веднага като чуе думата ски. Това е Хриси Балинск. Тя вече е в студиото, защото знаете, по традиция в четвъртък ни информира подробно за това какво ще е времето през почивните дни, за да можем да си направим адекватни планове. Преди това обаче към обстановката на магистрала Тракия в отсечката Бургас-Карнобат. Вчера заради снега и силния вятър участъкът остана затворен за близо 6 часа. Ситуацията в района вече е спокойна, но се оказва, че става проблемна при всеки сняг. Давид Сукна търси причините. Здравей, Давид! Здравей, Мариана! Ето тези големи преспи сняг са почистени от пътното платно на автомагистрала Тракия. Но не защото имало толкова много натрупан сняг на самото пътно платно, а заради силният вятър, който го донася от полетата, които се намират до магистралата. Именно тук е най-проблемната точка между Бургас и Карнобат, тъй като пространството е открито, няма почти никаква растителност и се образуват така наречените фунии. За какви фунии става въпрос? Сега ще се допитаме до експертното мнение на Стоян Апостолов, който е дългогодишен състезател по автомобилизъм. Здравейте! Кажете ни за какви фунии точно става въпрос? Тук става въпрос за
концентриране на североизточния вятър или северния вятър, който се образува, защото Стара планина тук е малко по-ниска и се насочват вятъра конкретно, тъй като няма никакви дървета, залисявани и се насочва към магистралата. Защо са опасни тези фунии, да обясним? Защото е концентриран този поток от силен вятър, който отнася снега и го натрупва във вид на преспи или завява във въздуха така, че го прави много трудно прогледен. Тоест пречи на видимостта на водачите по магистралата и това ги прави просто опасни. Трябва във всички случаи да са с много повишено внимание, особено при такива появени сигнали. А ако някой шофьор в тази осложнена зимна обстановка, която се намираме, попадне в тази така наречена фуния, как трябва да реагира? Аз искам да ви кажа, че вчера ние също бяхме тук и по път имаше места, където беше само асфалта, но имаше и места, където изведнъж има една бяла пелена от сняг и много така бързо се сменя пътната настилка. Какво трябва да прави шофьор, ако попадне в така наречената фуния? Това е много опасна ситуация и затова аз бих казал, че трябва на първо време да се отнеме рязко гъста и да не се употребява спирачки, да се остави автомобила сам да почне да намали, защото пътното платно е заледено и натрупания сняг го прави много с малко сцепление автомобил. По този начин да запазим траекторията, която се движи автомобил, а не да нарушим тая траектория, защото на магистрала всички автомобили се ползват от възможността да карат с по-висока скорост и по този начин може покрай нас да има друг автомобил, който да го засегне, нали, да предизвикаме ситуация и верижна катастрофа. Това е много опасно. Затова трябва да се отнеме гъста и внимателно да се изчака да се намали. Ако наистина няма никаква възможност да се вижда напред, трябва да се установят отясно, да се спрат с цел идващите отзад автомобили да не връхлетят върху спрените автомобили. Накратко само да ми кажете, как трябва да са подготвени шофьорите за тези зимни условия? Какво трябва да имат със себе си? Във всички случаи те трябва да са оборудвани с зимните гуми, с течност, зимна течност за чистачките, за да може да почистват, когато стъклото им се посипе с сняг. И с много внимание. Мисля, че тази информация беше полезна не само за шофьорите, които преминават през региона, но и за другите области, където ситуацията е по-осложнена. Мариана? Така е, наистина. Трудно е човек да запази самообладание на пътя в такъв момент, ако изневиделица му дойдат такива условия. Но много благодарим за това, че насочихте вниманието ни да бъдем внимателни в този участък Бургас-Карнобат. Давид, един въпрос може ли? Може. Ти дали можеш да го подготвени си да говориш за това как пълнолунието влияе върху нас физически, ментално? Мариана, извинявай, само може ли да повториш въпроса, понеже мина един тир и е много шумно? Добре, че не го чу, защото щеше да си изненадан. Шегувам се с теб и питам те дали си подготвен да говориш за пълнолунието и как ни влияе, защото в началото на това включване видяхме една чудно красива луна за теб. Сега не мога да я намеря обаче. Мисля, че още можем да я покажем, да я видят и зрителите. Много е красива и залезът, между другото, и залез и луна имаме. Ако имаме време, оператора да се обърне да покаже и залеза, който е доста красив. Да, малко по-тъмно беше одеве някак. Не знаю, може би допълнително осветление сте включили, но се виждаше много, много красива, пълна луна. Не знаю дали наистина днес е... Да, ето, да, казва Хриси Балинска, защото сме заедно с нея двете. Днес наистина е пълнолуние. Така че две в едно, уважаеми зрители. Давид, много ти благодаря и за полезните съвети, и за това, че ни показа красивата луна, направо като слънце, толкова е силна зад гърба ти. Хриси, здравей!
Добър ден. Затрупани зимата, навяни вятъра, особено хората по морето, виждаш така. И от Варна, и от Бургас, оплакват от тези ветрове и от преспите, които навяват. Какво ни очаква през почивните дни? Истината е, че действително едва около 4-5 см снежна покривка, каквато беше по Черноморското ни крайбрежие, в комбинация с този силен вятър, може да доведе до сериозни преспи. Видяхме двуметрови. Във да, и в същото време полето беше чисто. Да. Оттам целият сняг беше върху шосето. Но ините са добри. Вятърът дори и в Северо-Източна България. Можем да видим първата карта. Тя е с актуалната информация в момента. Ето никъде, с изключение тук на района на София и Драгоман, където прехвърчава съвсем слаб сняг вече. Валежите спряха. Вятърът отслабва. Все още по-силен е в Северо-Източна България и в Източна България, но с тенденция и там през нощта да отслабне. Ще се ориентира от югозапад, което ни напомня, че предстои затопляне. Можем да погледнем следващата карта с температурите, които ни очакват през почивните дни. Вече около нулата в сутрешните часове и съществено затопляне през деня, стойности в неделя над 10 градуса в много райони. То и... така, то иначе. То минус да, 4 снегове и ветрове, е. То плюс 8-10 градуса и дъждове. Много сериозни са амплитудите в последно време и освен за организма крият и други опасности. Опасност от поледици. В петък срещу събота и в събота срещу неделя с най-голяма вероятност ще има превалявания при тези температури вече от дъжд. И при тази ситуация дъжд върху заледена повърхност ще има много повишена опасност в много райони да се образуват поледици. А знаем, че те са наистина едно много опасно метеорологично явление. Така е. И за колите, и за хората. И те са си опасни за организма, да ти кажа буквално физически за физическата ни цялост. Така, иначе ще има и слънчеви часове, и превалявания в събота и неделя. Добри условия и в планините, като... Опасността от лавини остава повишена извън обработените писти, затова предупреждава Планинската спасителна служба и в Рила, и в Пирин, дори и на Витоша. Така, белязана беше седмицата с инцидент с млад скьор или бордист. И то опитен, не, той е фрирайдер, човек, който с това се занимава, но за това няма безопасно място. Никога. Да, фрирайдерите винаги поемат този риск, парзаляки се по рохкавия сняг и на обработените трасета. Така че трасета. В планините опасност има дори и за туристите. Трябва да се движат само по зимната маркировка и тъй като и задължително с водач, зимата не е време за разходки, както човек може да си позволи това през лятото с човек, който познава обстановката, така че това са акцентите по ледица, в планините опасност от лавини. И за финал предлагам една красива снимка по традиция. Действително планините привличат, много са красиви. Много. В планините ще превалява сняг, няма да е толкова съществено затоплянето, както беше преди две седмици, когато дори на връх Мусала беше почти пред превалявания от дъжд. Значи празничен уикенд за скиорите. За всички. И за всички, които обичат всички. Да си показват носа от топлия апартамент, така да се каже. Добре, благодаря ти за тази информация. България в 60 минути продължава след малко. Ние с Хриси сега ще си направим едно селфи, нали, Хриси? Направихме си селфи с Хриси Балинска. Ако искате да го разгледате, можете да посетите нашата фейсбук страница България в 60 минути. А сега към традиционните балкански вкусове, които са съхранени и включително и рецепти от миналото на едно място. Това са само част всъщност от особеностите, с които се отличава общинския пазар в Гюргево. Затова той е притегателно място за много българи, които се връщат в спомените от детството. Тези българи сами разбирате, че трябва да са отраснали някъде в Русенско, да речем. И наистина сега ще видите, Виолета Никифорова и Пламен Андреев правят кулинарна обиколка.
Седмици след свалянето на ограничението за българи, потегляме на пазар в съседния румънски град Гюргево. Обстановката е зимна, температурите също, затова търсим сезонни вкусове и домашно приготвени продукти. Наясно сме, че северните ни съседи са успели да съхранят малките си земеделски стопанства и изобилието на регионални храни е голямо. Ето защо на румънското тържище откриваме разнообразни домашно приготвени местни и млечни продукти, сирена и сезонни туршии. Наш водач в особеностите на румънския регионален вкус е изпълнителният директор на Еврорегион Данубиус и почетен гражданин на Гюргево Лили Ганчева, а тя е познавач както на тънкостите на езика, така и на кулинарията. Това ми е едно от любимите места. Харесва ми това отношение и добронамереност на всички продавачи. Българите харесват най-вече сезонните продукти – салатите, виното, плодовете, зеленчуците, чесъна, лука, агнешкото. Около 60-70% от нашите търговци, които излагат продукцията си на пазара, предлагат собствено производство. Останалите са малки обединения на фермери. Това е само един от продуктите, които се радват на голям интерес от страна на българските клиенти – зяма де варза, зелева чорба. Това е човекът, който произвежда и продава този продукт. Здравейте! Тази зелева чорба се използва основно за подправка на супи в кулинарията. Тя също така е много добро средство, ако някой предния ден е прекалил с алкохола. Влияе благотворно и на организма, като пробиотик е. И е много добро средство срещу COVID-19. Предлагам още и борщ, който се прави от пшенични трици, които се оставят да ферментират 4-5 дни. Натурален продукт е, подправят се супи с него. Много интересен е хляба, който те правят от картофено брашно, също намира добър прием и сред българите. Забелязвам, че наоколо има голямо разнообразие на туршии, много връзки, чесън. Явно, че тази традиция от Влад Цепеш да се справят с вампирите намира място и на пазара. Ами да, не случайно и в Гюргево има и паметник на Влад Цепеш Дракула. Съвсем нормално е, да, знаем и традицията с чесъна. Туршията е нещо традиционно при румънците, дори и тук също върви обмен, така да се изразя на информация, кой как си прави киселото зеле. Разменят си рецепти за това как правят и те туршията. На румънски е много думичката е муратура. На пазара в Гюргево е и Мария Ружойо, чието семейство отглежда биволи и овце в района на Сибил, в полите на планината. Сред клиентите й всяка седмица има и българи. Всичко, което отглеждаме и произвеждаме, се предлага на нашия щанд. Предлагаме 100 на 100 традиционна марка, произведена в региона на Сибил. Клиентите ни знаят, че при направата на сирене и колбаси, при нас са запазени традициите от този регион. В Гюргево русенци от различни поколения имат един свой голям приятел. Бившият директор на музея, а сега администратор на общината, Юнел Мускало. Изключително активни са взаимоотношенията ни. Нашите гости, които идват в Гюргево, ние ги водим на разходка в Русе, разглеждаме историческия музей, Басарбовския манастир, Ивановските скални църкви. Българите посещават Слобозия и Комана, където също има много хубав манастир. Бихте ли казали как научихте български? Научих български, гледам национална телевизия България. Да, да, вашата телевизия. Тръгваме си от пазара в Гюргево, но вече имаме покана от местни фермери да им гостуваме в навечерието на Великден. Добре, де, добре. Тази разходка в Гюргево, явно с нея колегите от Русе, екипа ни там, иска да се похвали, че русенци си пият кафето в Гюргево. Хубаво, ама иначе видяхме, че ние балканците наистина си произвеждаме, отглеждаме, продаваме и консумираме общо взето едни и същи неща. И да не ми хвалят румънците за левата чорба, защото ние българите сме изобретили, така да знаете. В България в 60 минути отделяме време за преглед на печата. Ще разгърнем страниците на един вестник, който ще ни информира за живота в гимназията по аграрни технологии в град Павликени. Може да ви звучи така на пръв поглед прекалено битово, обаче Зорница Илиева сега предава на живо от редакцията на ученическия вестник Жълтък. Зори, здравей!
Здравей! Седнала съм по изключение на една редакционна маса. Да. Тя не е редакционна, а шефска, тъй като предаваме на живо от кабинета на директора на тази престижна гимназия в Павликени. Тя в някои отношения уникална, инициативи за цяла България. Така че тези колеги от вестник Жълтък Нюс, искам да ви кажа, че не си играят, тъй като още е втория брой, който излиза и се разпространява безплатно сред обществеността в Павликени и вече са седнали почти на стола на директора на училището. Мазори, искам да ти кажа, че като гледам темите им, мерна ги за секунди, те спокойно можем да си сътрудничим с тях и да ни помагат с интересни сюжети. Веднага видях история на едно 17-годишно момче, което развива своя ферма. Да, точно така. Аз освен това вече знам какво ще пише и в броя, който сега се готви, още се пече, така да се каже, и оттам съм си откраднала няколко идеи. Освен това, те гледат редовно нашето предаване, но преди да ги чуете на живо, вижте част от една летучка, така да се каже, която днес те бяха така любезни да ни пратят. Така, всички на линия ли са? Здравейте първо. Сега ни предстои втори брой на вестник Жълтък. И относно това искам да поговорим за статиите. Първо, Калян, колко тук ли си? Да. А колко ти ще вземеш рубриката Добрия пример? Миналия път писахме за Бойко Бачев. Този път мисля да пишем за Виктор Павликени, който е почти на нашите години, обаче има собствена дърводелица, да го кажем така. Там имаш някакви проблеми относно намирането на материал и подобни? Не, нямам никакви проблеми. Имам и снимки, имам и материал. Еми добре тогава. Значи с теб сме готови. Следващото. Адри, тук ли си? Тук съм. Понеже ти си по тая историческа част, да го кажем. В първия брой писахме за историята на училището, обаче ние списахме, тя се изчерпа. Нали сме тинейджърски вестник, юношески вестник. А ние тинейджерите сме в една такава възраст, където имаме малко така проблеми емоционални. И мисля да направим рубрика в помощ, нали такава, да я кръстим, примерно, нещото психологическа подкрепа. Да. Смятате ли нещо да променяме или ще заложим на стария? Ами мисля, че доста добре се получи първия брой и да заложим на доброто. Няма да го променяме. Имам една добра новина, може би малко да е изненада за вас. Поради нашата известност вече на вестника, от втори брой, някакси сме стигнали чак до БНТ. И Българската национална телевизия иска да излъчи репортаж за нас, за вестника. Няма да се притеснявате. Ще се справим. Ами, притесняват се малко колегите, но аз им казах, от един час им повтарям, че това е напълно нормално и е много полезно даже за творческия процес. Здравей, казвам на Иван Миронов, колегата, главен редактор на вестник Жълтък. Ще помоля оператора, докато говорим, непрекъснато да показва вестник Жълтък, защото той наистина изглежда много добре, а после ще разберете и защо изглежда толкова добре. Колега, кажете ми, как се роди този вестник, като идея и като готов? Самата идея, самото начало дойде чрез едно домашно по бизнес комуникации. Имахме да съставим един вестник, в който да представим новините от училище. И така съвсем на шега създадохме един брой, който се хареса доста от ученици и учители. И поради големия интерес и подкрепата на ръководството, ние решихме да покажем нашето творение на по-широка публика. И така от един училищен вестник, нашия Жълтък, прерасна в младежки вестник за цялата община. Този вестник се чете, харесва се, рубриките му са страхотни. Защо Жълтък, питам Калоян? Много хора ще помислят, че става въпрос за жълти новини, но де-факто не е така. В нашия град честваме празник на яйцето. Жълтък е една важна част от това яйце. И от това следва името Жълтък. Другото, което... Тоест вие раждате живота, новините и така. Да.
Да. Това правим. Ива, искам веднага да ви представя Ива. Тя е... Двама човека отговарят за дизайна. Един от тях е Ива. Здравей! Здравейте! Искам специално да ви представя, защото тя учи в една уникална за България специалност полиграфия. Тя се изучава тук. В цяла България по гимназиите няма такава специалност. Затова вестника изглежда по този хубав начин. Ива, ти си човека зад кадър. Удоволствието, тръпката да направиш едно такова издание, да го виждаш в ръцете на своите съграждани. Изключително е приятно, като правим вестник, особено за нашето училище, защото много хубави неща се случват и самия начин, по който го правим, да изглежда много професионално, ни носи голямо удоволствие. О, сега искам обаче да поканя директора на училището и възрастния колега журналист, който помага на децата да направят този вестник. Кажете ми на финала само как подкрепяте тези деца. Важно ли е от едно домашно да се случи един вестник? Всяка инициатива на нашите ученици е много важна. Подкрепяме подкрепяме това да мечтаят. Мечтаем заедно и реализираме мечтите си. Последно, колега Георги Бачваров, вие всъщност сте главен издател на вестник Павликенски глас, който пък е почти на 100 години, Мариана. Тук в Павликени има много хубави новини, много хубави хора. Подкрепете тези млади колеги, те ще станат ли наистина наши колеги? Абсолютно много се зарадвах, когато училището и ръководството се обърнаха към редакцията на Павликенски глас с молба и желание ученическия вестник да бъде приложение на нашата медия, която е с над 90 годишна история. Вярвам, че работата по този училищен проект всъщност за всички млади журналисти ще бъде урок, много ценен житейски, защото те ще се научат на отговорност, да спазват срокове, да бъдат критични към случващото се около тях и градската среда. Предлагам последно само една дума на колегата главен редактор от името на всички. Хубаво ли е да бъдеш журналист? Смея да кажа твърдо да. Естествено, ако имаш какво да отразяваш. Ама като усещане имам предвид, така харесва ли ти? И на теб и на цялата редакция? Знае, честно, не е лошо. Не е лошо. Мариана, не е лошо, казват и младите колеги. Още на втория брой са го разбрали, че има си минуси, но има и големи плюсове, нали така? Така е. Поздрави от редакцията на този хубав вестник Жълтък Нюс. Зори, поздрави и на тях от нас. Поздрави и на те. Благодаря ти за историята, която ни разказа, защото това е чудесен пример за инициативни млади хора, за инициативно училище. Директор на училище и главен редактор на местния вестник, който браво на него, адмирации взеле под крилото си тези млади хора. А дори и да не станат колеги журналисти, те са демонстрират, че са истински целенасочени хора, които вероятно, сигурна съм даже, ще станат едни пълноценни възрастни. А спомням си сега, като те гледам така седнала на директорския пост, как върлуваше из един стадион. Спортуваше в студа по време на карантината. Тогава хвърли едно предизвикателство към колегата инженер Петков от Русе. Знаеш ли, че сега Калчо Петков ще спортува? Ами желая му на добър час. Аз тук съм много добре с младите колеги. Смятам наистина да открадна хубави новини от тях. Няма нужда да ги крадат, те ни ги дават с удоволствие. Ще ни партнират като нещатни сътрудници. А пък Калчо, нека да прави неща на студа. На добър час му желая. Добре, благодаря ти за позитивната енергия, която пращаш от Павликени към спортистите от клуб Калагия, защото не само Калчо ще спортува, но и те. Те се събират в парка на младеща в Рус за занимание на открито. Практикува традиционното китайско изкуство ушо. Да видим сега, той ще ни демонстрира техники за съхраняване на младостта и дълголетието. Макар че, Калчо, като гледам, спортистите около теб са далеч от дълголетието, даже от младостта. Добър вечер, Мариана, на теб и на твоите зрители. Тук съм с моят приятел Симеон и групата по тайчи и ушо. Поздрави какичката, моето момче, как ще я поздравиш? Така, браво, поздрави от Симеон. Тук сме с госпожа Мария Неделчева и сега ние заедно с нея и нейния екип ще поспортуваме. Госпожо Неделчева, какво трябва да правим? Ами сега първо правим поздрава, започваме заниманията. Добре. И нека всички да се приготвят оръжията. Да приготвим оръжията, добре. Ето го моето оръжие. И не става ли с ножка? Това за краставички ли? Защото казахте оръжията, ясно. Добре. Да. Ами... А те децата с друго оръжие ли са?
мога да предложа. Като най-малки ни не дадоха никакво оръжие на мен и на теб, нали? Не, никого. Обаче мога да предложа ето това красиво оръжие. Няма ли да е малко крайно с витрило, ако съм? Е, не, защото бойното витрило има тук накрая специални накрайници и наистина много опасно. Не, не, ние с Симеон ще бъдем с снежни топки, нали, Симеон? Добре. Така, сега, кажете какво е да правим, Симеон каза, аз ще те тренирам. Аха, добре. Ами малко крайно ще е с витрило да бъда, или? Ще покажеш ли няколко движения? Така, Симеоне, ела ми покажи няколко движения. А всички останали? Ставай, моето момче, така е. Всички падаме в началото. Покажи ми какво трябва да правя. Да тренирате сега. Формата. Казвай ми. Е, ти ме караш само да хора с лига, се намокря. Ами къде да хора? Моля? А да застанем еднакво, добре, заставам и какво правим? Не така, ами какво? Давай! Симон, намокриш си обувките. А вие защо, Мария, защо идвате тук в парка? Симон, само ме накара се... Тоест искате да тренирате в реална обстановка, после да нападате хулиганите, така ли? Не, просто ние открихме, че сред природата да се тренира е великолепно. Не е студено, много е приятно, въздуха е свеж. Птичките, красота и изобщо сега не ни се влиза в залата даже. Да, тук и... Симо, какво стана? Ще тренираме ли с теб? Давай малко стойки да направи, малко чупки. Ами това го правихме. Ще падна? Еми давайте, хайде почвайте, дечица. Симо, аз ставам опасен за себе си, Мария. Тук съм. Симо ще ме накара падна да се претрепя тук да ти кажа. Така, да. Как мислиш... Защо тренирате тайчи, ушо? Няма ли някой по-хубав спорт, борба, такива неща? Нещо българско хубаво. Това какво възпитава този спорт? Какво в смисъл хубаво? Да, първо това е не само спорт, това е изкуство преди всичко и начин на живот. Това е създадено преди, бих казала, даже хилядолетия, едно учение, което е теория, практика, методология, така, че тези педагогика. Неща, тук ти е ветрила. Добре, да. Мария, аз едно не мога да разбера. То е за усъвършенстване на човека. Тоест не е да се учат да се бият и да нападат хулиганите в парка. Точно така. Казано е, че на истинските войни не трябва да побеждават другите, а себе си. Победиш ли себе си, ти побеждаваш всичко. Симо, какво става? Нещо ще ми покажеш ли още? Да, давай бързо, че нямаме много време. Хайде, напред, така. После. Не, то из краката ще ми дойде малко. Оп, Симо! Пуста! Ето колко опасно е в парка, да? Еми не, аз съм просто гъвкав, ами Мариана, това е. Това не става от мен, нито лошо боец. Нищо не става. Но както виждаш, Симо, виж колко е натрениран. Гледай. Ей, това е бъдещето. Да, слушам те, Мариана. Калчо, не знам защо реши, че знам, че си гъвкав, но сега мисля, че всички българи знаят вече, че си гъвкав. Изключително трябваше, може би, все пак майстора по тайчи и по ушо да демонстрира нещо, защото ако се сещат, уважаеми зрители, тези американските филми, когато на заден фон едни хора правят едни такива упражнения... Така, това е тайчи. И наистина, Мария, подобряваме нещо, много себе бързо, си много бързо и натам трябва да гледаме. Да. Аз ще покажа бързо, бавно нещо, което е много красиво. Ето го. Отрязват ни, изтече ни времето. Това е. Трябва да станем 120 минути явно. Приятна вечер. Калчо, благодаря ти. Благодаря.